Само за 349 лева можем да изработим врата по ваш размер на грунт. Цената е актуална за габарит до 100 на 206 височина и каса до 15 см. Можем да обхванем зидове чак до 70. Покритието е подходящо за нанасяне на боя във всички цветове от палитрата на RAL. Можем да направим остъкление по ваш избор, което оскъпява с 110 лева. Дебелината на крилото е 4 см и има включени двустранни первази. Можем да комбинираме с черна брава и дръжка. А това са моделите с различни орнаменти, които са на тази цена. Боядисваме с професионална камера, а бялата боя в момента е само на 99 лева. Това пред вас е персонализирана рисунка върху врата. С машината Център, с която се здобихме преди няколко месеца, можем да фрезоваме различни орнаменти и рисунки върху вратите. Вие избирате дебелината на фрезата, която прави орнамента, избирате и цвета на самата рисунка. Това оскъпява 99 лева на врата, без значение от сложността на орнамента. За нас няма значение размерът на вратата и материала, който сте избрали. Цената е една и съща за всеки избран мотив. От този тип врати можем да предложим плъзгаща врата, триплекс, хармоника, въртяща се врата, а също така може да ни посетите с ваша идея, която да изработим върху врата. За нас ще е удоволствие да направим вашата персонализирана врата.